Здравейте, българи, аз съм BG, днес играем Pewdiepie. Играта, новата игра на Pewdiepie, която е създадена от Pewdiepie и от създателите на Bold Boy, която е моята любима хора игра. Не са много як, трябва да плати, струва само 5 лева в група. И така. Дизайн доста наподобява Bold Boy. И по-скоро на... Как се казваш на игра? Абе, забави. Lived a little worm no one cared about. Poopty was his name. Oh, това е PewDiePie, стоп. Everyone was always laughing at Poopty. Да, because of his farting problem. Да, защото нали пуп на английски, значи... Да. Suddenly, in the hopeless pit, an unexpected stranger appeared. Don't be sad, I'm the mighty Poopta. I've come to tell you not to be afraid, little Poopty. Don't withhold your farts. You will give birth to great miracles. Evil Samron. Ah, Isaac's question. Dark spells from its butt throne. For an Ajax scepter, guys. Through the lands. Things are about to change, my tiny hero. But remember, with big poop comes big toilets. Да, тази игра ще бъде доста смешна. Между другото, единственото нещо, ако не беше всъщност готика, който да направи своето предстоящ клип на Pewdiepie, никога нямаше да разбера за тази игра. Така че, благодаря ти, готика. Благодаря ти, готика. Окей, я гледам на звука. Да не видя това си. Окей, днес ще се трябва да ям малко чето. Давай, Pewdiepie! Ти можеш да... Поредната хатя е много важна. Какво е един пуп без туалетна хатия? О, не! Напъла се човека! Ама, никога това си играва, Pewdiepie! Ала, и Pewdiepie се побърка. Новите правила на YouTube побъркаха всички. Ама, гра, Pewdiepie, кой ти стана? Кой е тази игра? Първо направи някаква си игра с карти или там нещо подобно. Не я знам. За сметка на... Защото... Всъщност играта си беше доста готина, това няма да лъжа. То са всички игра на Pewdiepie са готини. Забавни са, интересни. Но мисля, че от всички тая Legends of Brawl Fist е най-добра. О! О, не! Най-големия враг на Pewdiepie е... Бътмен! Бътмен. Единственият начин Pewdiepie. Между другото, да, не ясно съм какво значи пуп. Давай, my little poop. Do something. Между другото, кой е това? Хайде! Как се справиш? Доста зле. Трагично бих те описал. Имаме си карта. Я да помисля тук. Окей. Не мога да правя още като теб. Каква е това сега? Мой воин! Унищожи това чудо! След това унищожи това. За пью... За Pewdiepie. О-о. Това с нас ти е добър. I just doing about myself, so... Добре, това ще гнусна. Доста гнусна игра. Добре! Бий се! От разстояние. И внимавай да не умреш.
Какво ти казах, бе? Ама кой ме слуша? Аз му казвам внимавай да не умира, той умира веднага. Защо не мога да се дам още като с? Защо нашия малък Пупдай не може? Пупдай! О, чакай, от тук се създават. А, ама те от тук се създават. Йей! Та, ни още! Давай, напъвай още армия! Унищожи! Унищожи! Их, тая ни още, ама карай! Влез вътре! Атака! Унищожете го! Давайте, моя малки яконца! Пупчета, давайте, напред! Атака! Атака! Добре, успяхме. А така, добра работа. Аз съм горд с всичко от вас, че ви родих. Още! Време за още! Още раждане на чудовища! Само две мога, две ми е максимум. Ай. Това е жалко. О, пак е ти бе. Замислиш, че нещо по-готино. Пъпдък. Пъпдък се каже. Пъпдък. Не, пъпдък, ти изчезна. Колко прекрасно. Обаче няма нищо прекрасно в този гаден свят. Понеже реално играта се казва Пъпдай. А нашия Пъпдай не ще да... не ще да прави нещо, за което е създаден. О, мага, ко си ти, бе? Аз колко пари? 1 лев. Нищо не мога да се купя. Което е. Аз съм мога да правя повече от моя тайна от пупчета. Добре, тук какъв бос файт ще има. Ти какво си? Имаме някакво колело. Върти колелото. Аз нямам пари за колело. Чакай да искам още малко вчета. Докарайте ми. Добре. И така, какво приключение ще забърка нашия Пъпдай? И неговите малки пупченца. Сега чакаме. Пак влизам вътре. Изглежда, че тази да гидам някаква реклама за... Чакай, значи минах през всичко само за да се върна обратно? Върни ме! Аз чакам. Защото това се... Аз от това първо го обърках и реших, че това е първоначалното място, което бяхме. Докарайте ми още малко вчета. Аз съм ваша баща, аз съм... Пъпдай. С кодово име Pewdiepie. Макарай. Сърност. Аз съм с кодовото ми име Pewdiepie, макарай. 1, 2. А, така. Добре, да продължаваме. Какво трябва си ти? А, гъба. Виж, че това е някакъв човек. Унищожавайте пупчета. Унищожавайте. Унищожавайте за своя крал. Айде, давайте. А, така.
Оф, не, това не е бътрол. Бътрол. Не, не става. Бът с гоблин. Док спид. Там това... А, не знам, ще му измислим. Някакъв друг път. А, сетих се. И той си скри. Так му измисля, так му ти измислих име и ти ми се криеш. Какъв си такъв човек е? Аз не е, тук се опитам да му измисля име, най-накрая му измислих това. Е, кой ми покрай. Айде, отивайте там. Бутайте! Бутайте за своя господар! Уф, уф, о не, това не е бъддог. Бъддог. Пупчета, напред! Разчистете ми пътя! Унищожете ги! А так, пъпчета. О, он живет. Что не можешь всегда? Давай, давай, иди тук. А, он не... За что не можешь взять это два? Как ты стигнул до там? А, а? На разбудим, кое случай в тай. Да, макар. Ой, че, тя маса не може да направи. Виж, че се напъвам! Не мога да напъвам повече! Кво е това? И кво мога да пъвам с тези предмети? А, искам се покрит на тези нещо. Искам повече гадори да пъя. Къде е това? Къде е за гладорите ми? Искаха 10, но... Да, искам 10. Йох, колко много пари има! Обаче аз не мога да ги стигна. Удайте по цветята! Цветята са наши нови врагове! Убийте го! Убийте бът спайдър! Така ще го наричаме бът спайдър. Хе-хе-хе-хе. Бът спайдър. Между другото къпам. Мисля, че е време да бъде спран. И така, хора, това бяха приключенията на Pewdiepie и неговите пупчета. Игра, която е много странна, но, но я харесвам, понеже от създателите на Boy. А Boy е една от моите... Руби ми хоро игри за това. Ай, чао.